А сега, Малинко, от Пловдив ще отпрашим към Дивия Запад. Ма много уестърни гледаш ти, не? Гледам, Малинко, и все български уестърни. Улиците на Ботевград. Това ми е любимия. Даже направиха и втора серия. Ти гледа ли си първата? Първа беше уникална. Улиците на Ботевград. Здравейте! Отново се включваме от Wild Wild BG West и градчето Ботевил. Наскоро ви показахме как един от заместник шерифите, Деян Николов, се похвали, че се е справил с свободното преминаване на диви мустанги на центъра на града. Нека си припомним. Вие имате ли кон? Да. А смятате ли, че той трябва да се разхожда по центъра? Да. Не, бе, как бе? А по центъра не? Известно време насам мога да кажа, че имаме успех в това ни начинание. В какъв срок очакваме на центъра да няма коне и аз да сваля този каубойски реквизит? Аз мога да ви кажа още в момента да го свалите този каубойски реквизит. На центъра на Ботевград повече коне няма да има. Както виждате обаче, каубойски реквизит отново е актуален, защото Ботевил се подготвя трескаво за ежегодното родео, което се провежда на специално построена арена в центъра на града. Нека видим как се готвят участниците в поредното издание на родеото. Първо да проверим добичетата. Животните за сега изглеждат спокойни и съсредоточени. Явно медитират и пазят сили за деня на събитието, когато ще се раздадат до край. Ще участвате ли в ежегодното родео с бикове? Не ви разбирам. Не ви разбират? Да. Виждали ли сте кралите по центъра? Да, миришат. Миришат? Да. Запознати ли сте с разхождащите се по центъра крави? Ами да. Горе-долу да. Смятате ли, че за тях трябва да се направи специално място? На центъра ли? Да. Еми може, ако ротондата е там, е. Да направят. Смятате ли, че в Ботевград трябва да се провежда традиционно родео с рогат добитък? Епа да. Ще стане като в Испания. Защото ще е голям купон. Купон? До сега в Ботевград не е имало такива неща. А вие бихте ли участвали? Епа как? Господин Николов, предния път ни обещахте, че по улиците на Ботевград няма да се разхождат коне и те наистина спряха да се разхождат. Като гарантирам, че на центъра на Ботевград повече коне няма да има. Обаче на тяхно място се появиха крави. Трябва ли за всяко селскостопанско животно да ни обещавате по-отделно? Абсолютно не. Днес точно сме пратили едно писмо до Българската агенция по безопасност на храните, тъй като те са орган, който действа по закона за ветеринарно-медицинската дейност, за съвместни действия и за ограничаване собствениците на кравите, така да кажа, да ги пускат безстопанствено. И ние действаме по тези проблеми, но явно, щом сте тук и казвате, че някъде има крави, явно не действаме правилно. Мога да ви кажа, че да, пак да обещая, че в центъра крави абсолютно няма да видите. И все пак, за всеки случай, позволете да ви вземем мерки. За следващия път, ако се появят безстопанствени магарета, да ви ушим и на вас един костюм каубойски. В Ботевград трудно, за коне може. Готови ли сте? Ай, честито! Е, скъпи приятели, ако искате да видите ежегодното родео на живо, трябва да отидете до Тексас, ако ви пусне Тръмп. Но ако просто искате да видите свободно разхождащи се крави, се надяваме, че поне трябва да излезете от градския площад. За господари на ефира от Ботевград, Петър Цанов. Мистър Малин Шатълуд! Какво ще кажеш? Да напуснем Дивия Запад и да се преместим в Ботевград. Пълно е с коне, крави. Скоро може да дойдат овце, лисици, койоти, котки. Чудесно място за служебни каубои, като нас. Закъсняхме малък Ненчо. Why? Общинският шериф Николов се е погрижил. Why? Прибрал е кравите и даже обеща да няма повече случаи на свободно движещи се животни из града. Ротък, ще видим тази работа. Стари Шатърхенд, много шерифи, много неща са обещавали през тия години. Малък Ренчо, чуваш ли? Нещо се задава насам.
това е стадо рояци. Събират се тук от международната мрежа и са много опасни. Могат да ти умрат от смях. Подай ми ласото да си хвана един за вечеря. Ака! Забери го с това! Ето, фанахте един. Защо го отстреля? То не остана нищо от него за ядене. Налияхме кюфтето от кетериги.